беше един от хората, които демонстративно палиха тютюн по време на протестите. Вие сега сте в подкрепа на полицаите. Защо? Подкрепа на полицаи, защото аз съм бивш полицай и 2-3 година се пенсионирах поради същи проблеми тук от самите ръководства. Крадяха се бензини в Свиленград, трябваше да напусна на 39 години да се пенсионирам. Кой крадеше? Какво се случваше? Началника на РПУ-то, ЧН се казва, той е осъден на пробация, може всеки един да влезе в сайта и да провери. Има преписка от военна прокуратура и масово тогава се напуска, защото никой не обръща внимание на полицаите. Тъй като съм и член на Съюза на бившите полицаи и съм отговорник за клуб Свиленград, и вчера имаме едно събиране на тютюнопроизводителите в Първомай. Сме изготвили декларация до министър-председателя за подкрепа на хората, които са на терен, както вие журналисти ги наричате. И даже искам да ги поздравя, защото самите полицаи имат празник днес, вместо да празнуват, да се радват със своите семейства, те ще трябва да стъчкуват в София. Вие подкрепите само тези полицаи, които работят вън на улицата, но не и тези, които са по бюрата. Точно, тези, които са по бюрата, това са заплатачи. Дали си го говорим както си е. Кой разкрива престъплението по пътя? Кой получава пари? Даже в момента вие самите виждате гражданка, която намери портмоне с карта, кои взеха и направиха протокола, ето го охранителна полиция. Това са хората, които след това с докладна записка докладат до своите началници, тези документи ще бъдат върнати на това момче. Глава, въпрос към господин Желев, защото той казва, както се казва, и кривиците, и правиците. Формула за реформа има ли? Как трябва да се реформира тази система, така че да не изглежда по начина, по който изглежда в момента? И да е добре и за полицаите, и за всички останали. Как трябва да се реформира тази система? Въпрос от студиото. Системата трябва да започне отгоре на надолу. Не може хора, които са пенсионери, са останали в системата като началници и ръководители. Не може вътрешна сигурност да проверява само нарядите, които са по-райони. Знаете, при нас има точки, сега са някакви УПР-та, които има GPS, колата застава. И аз ще ви кажа един случай конкретен от град Любимец, който има наказан колега от началника на РПУ-то, тъй като той е бил на някаква точка, идва сигнал при него спря автомобил, че някакви хора са крадели коли от гробища на Любимец. Той се обажда по телефона на дежурния по радиостанцията и заминава на место. Залавя хората, отива в дежурната, изготвя докладната записка и началника през това време на районното управление, господин Текеле, който сега не е шеф на районното, но той е във вътрешна сигурност в момента в Стара Загора, го наказва за това нещо, защото той не се е обадил на 112 и тогава 112 на РПУ Любимец или участък Любимец и тогава дадат да посетят такова. Това са неща, които са... И последен въпрос към вас. Трябва ли за всички полицаи да има еднакви социални привилегии? Не трябва за всички полицаи да има... Не може в паспорт на където стои там и изкара 3 лични карти, примерно на Свиленград, да взема същи пари. Няма как да стане, разберете го. Както при нас тютюнджиите, хората на полето, те трябва да получават това, защото те си го изработват. Така и сержанти. Много ви благодаря. Всеки момент от тук ще тръгнат автобусите към столицата. Още веднъж ще повторя, около 600 полицаи от Пловдив тръгват към столицата, за да се включат в националния митинг днес.